На всяко място, всеки миг, някъде нещо се променя за някого. Тези места често са стаи, офиси, улици, но някъде там има и едно място. Пейка. Над 600 метра е най-дългата от нейния вид. Нашата не. Нашата е само метър и половина, но побира години живот. Не очаквахте да гледате филм само за една пейка, нали? Само да подчертая, че правилната пейка може да подобри градинското ви фъншуй. Тук преминават хора от вчера и утре. Някои са родени наблизо, други далече, но всички носят нещо със себе си. Понякога в очите, понякога в ръцете, понякога в мълчанието, понякога в новото начало, а понякога началото настъпва с край. Аз съм спокойно. Добре ли си? Нали не ми се сърдиш за вчера? Какво? За теб е? Знаеш, че много съжалявам. Ей, Мърло, не ми се говори. Ти пак ли правиш драми, бе? Пак ли правиш драми? Кой ще търпи тебе, бе? Пак правиш драми. Кой ти пише? И аз кажи паролата за телефона. Нямаш ми доверие ли? Абе, не ми ги обяснявай на мене тия, бе. Не я досвай, защото... Не знаеш, че бързо паля. Ти до кога ще ме занимаваш? Ти без мен си нищо. Нали знаеш, че те обичам? Знам. Какво направих пак аз? И питаш. Не се тревожете за цветята. Те все пак ще усетят истинската любов. Харесва ли? Обещай ме, че когато остареем, пак ще идваме тук. Обещавам. Обещавам да те гледам всеки път, сякаш те виждам за първи път. Обещавам да целувам всяка малка бръчица, която се появи по лицето ти. Бръчица? Да. И да те завивам вечер, когато заспиваш. Обещавам всеки път да нося тежките пазарски чанти, за да може ръцете ти винаги да останат толкова меки и нежни. Ръцете ми. Обещавам всеки път да си разменяме сладоледите и аз случайно да го изпусна на земята, само за да чуя смеха ти. Обещавам Господине, забравихте си... Обещай ми. Кърпичките. Айде, мамо, заспивай вече.
Виж колко дълга и хубава разходка си направихме. Не си гладен, тук що яде. Спи се, просто трябва да поспиш. Имаш нужда от сън, моля те. Мамо, заспивай вече. Ай сега, защо плачеш, нали яде? Искаш ли водичка? Айде, мама ще ти даде водичката. Тихичко, не искаш ли вода? Добре, не искаш вода. Нани, бебче, сладко малко. И свършил си да ти вече голямата работа. Айде сега, мама, да смени памперса. Тихичко. Виж, мама, много бързо ще те доправи. Само кърпичките. Кърпички. Чакай малко, мамо, само да намеря кърпичките. Ето в бранкалка. Не искаш ли да се играеш тук? Да, мамо, ето. Ето, да, избързахме те, мамо, да. Виж какъв си чистичък сега. Да, чистичко, бебе. Да, голямо момче си ти, да. Да. Не я съдете много. Тя си подребна точно 15 минути. Само 15 минути от краднато спокойствие. Почина ли си? Радвам се. Понякога съм място за отмора, но понякога се превръщам и в място за забравени вещи, които ти подсказват за по-важните ти срещи. Как така ние правим бюджета? Това не беше ли отговорност на вашия отдел? Не, на последната среща се реши. Ще го поемате Добре. или да говоря с шефа? Да, ние ще го направим, да. Ще го имате до утре. И да включите последното 3 месече. Добре, разбрах. Айде, Златен. Айде, да. Ще правя отчета този месец, ще направя отчета другия месец. То да не направя всичките отчети направо, стане една счетоводителка. Ало? Да, Да нося ли документите към отдела? Не, ние ще правим отчета този месец. Така ли? Така се получи. Остави ми документите на бюрото На и бюрото? като се върна ще ги Ама оправя. вие идвате ли? След 15 минути, да. 15 минути, добре. Изяждам един сандвич и идвам, Стефи. добре, Остави ми да, документите сладко. на бюрото. Приятен апетит. Добре, благодаря. Кажи, Иванка. Ало, в обедна ли си? Да. Стефания ме занимава с някакъв отчет. Да, ние правим отчета този месец. Тя преди малко ми звънна. Говорете си помежду си. Един офис Да, видели. бе, звъня ти да съм сигурен. Да. Идваш ли? Да, до 15 минути идвам.
Даже е бем. Хапваш ли? Не. Какво не? Не ям. В обедна ли си? Да, в обедна почивка съм. А отчета кой ще го направи? Да, отчета, ние ще го направим всичко е точно. Звъннал съм на Стефания. А кога ще го имам на бюрото си? Стефания каза, че си в офиса. Да, идвам всеки момент. Какво знаеш всеки момент, бе? Добре, аз съм в обедна, мога до 15 минути да дойда. Какви 15 минути? Тя в фирмата ще фалира до 15 минути, бе! Не мога да разбера едно нещо, бе. Как 10 души се занимават с един и същи отчет и никой не може да го направи, бе. После ми мрънкате за заплати обаче. Дай заплата за това. Никакви отпуски няма да имате тази година. Вие една работа не сте свършили тази година. Не сте заслужили да имате отпуск тази година. Разбирате, некадърници, нещастници сте. Евелине, точно от тебе не съм го очаквал. Тебе ми беше надеждата. Постоянно от тебе. Ало, Ало, кажи, аз по-рано приключих работа днес. по обяд? Да. Шегуваш се. Искаш ли да правим нещо уикенда? Да отидем някъде. Уикенд, свободен ли ще си? Мгм. Няма ли да работиш извънредно? Не. Време беше. Хайде, отивай си у дома. И благодаря за сандвича. Какво четеш? Изглежда интересно. Ще ми я оставиш ли за после? Май ще ми потрябва. Че някои думи остават на хартия, но изречени уж случайно, с тях любовта се случва неочаквано. Почти като на игра. Ти гониш. Къща! Не е честно! Не играеш по правилата. Игра. Хванах те. Виж какво намерих. Какво е това? Приятелско перо. Ако го пазиш завинаги ще ми бъдеш приятелка. Искаш ли го? Да. Заповядай. 1, 2, 3, 10, 20, 500, 600. Виж колко съм сигурен. Дай бабо огънче. По-нагоре. Дай бабо огънче. Влез вътре. Нямате ли куче? Не. А не черното какво е? На попък или мявката. Тогава да вляза да се взема. Къде ги намираш тези приятелски пера? В гладжаната. Колко такива си подарявал? 0. Това е първото, така ли? Да. Толкова смешно. Стига де, нищо не е станало, дай да те изчистя. Още преди да те срещна в живота си, теб съм обичал древни гравьори и улични фотоси в звездна поличба, шумни площади и празни понятия. Цирков спектакъл по телевизия, по телепатия. Теб аз съм чакал. Ти гониш! Ти се върна. Аз съм тук. Аз не вървя, не говоря, не тичам, не закъснявам, не отпътувам.
но съм била с хиляди хора на хиляди места. Аз не съм герой в ничия история, но съм фон на много. И понякога, когато всичко отихне, а светът се завърти още един път, си мисля, че не е толкова лошо да бъдеш просто пейка. Защото когато седне някой сам, аз съм компания. Когато седнат двама, ставам сцена. Когато седне възрастен, ставам спомен. Когато седне дете, ставам кораб, замък или ракета. А когато съм празна, съм покана. Знам, всеки край е и начало, и няма черно или бяло, и нищо важно не